И какво ста хората, сега съм InGP и ние ще снимем за втори път на... Не за втори път ще снимем на Амнезия, а въобще днес ще снимем за втори път. Не знаю, но защо. Така. Да започнем от начало. Ние без това нищо не сме направили, ама в началото е доста интересно. Така. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Какво става, Дани? Така. Какво правиш сега? Ще легна. Давай. Ще има дупка в тавана. От не тече вода. Така. Живи сме, добре. Леко бе. Така. Само тук. На камъни само и някакъв подър. О, мам да скочим! Оле! Бас якото. Така. Вода, че имам, но водата сигурно се траска, бе. Така. Как да отворим сега вратата? Отворихме вратата. Тук има свещ. Мам ли да взем тази свещ? О, той се взима. Окей. Тиндер бокс. Тиндер. Тиндер миндер. Тиндер миндер. Така. Чай, забравихме да затворим вратата, бе, и трябва да сме учтиви. Така. Затвори се. Времето ма стряска, бат. Чакай, тук няма ли врата нещо? Какво? Какво виж това? Супер! Оле, нямам тиндер. Разбира за какво са ми тиндер бокс вече. Така. Така, да видим какво е тук. Оле, защо се наклони, бе? За какво се наклониш, бе? Виж. Какво правиш, бе? Така. Така, какво става, човек? Нямаме тиндери. Каквото и да е това. Трябва да светим пъти си. Опа. Ома фъга. Добре. Какво стана се? О! Какво правиш, бе? Мъга. Това беше ли отворено? Майка, че да ти... То стига се въртява, човек. Даниле, стига се въртя. Гардероб. Тиндери. Тиндери, миндери. Ще вземем тиндери. Метличка. Дай да метем, батка. Метем си. Не ви трябва да тъпаме това, е. Тук има ли нещо? Не. Така. Продължаваме. Още една течка. Какво има? Тук има ли тиндери? Тиндери, миндери! Ще ми викам. Какво? Защо го мърдаме този стол, бе? Зачи имаме стола. Така. Може ли да седнем? Искам да седна. Седаш ли в момента или просто се опитваш да ме избазикаш? Така. Ще отварим. Не, тук ти го отворихме. Затваряме. Сега как да излезем от тук? Да, оттам. И така. Сега ще можем ли да отворим вратата? Един тиндер, два тиндера.
По врата. Ма те ще списте тези тиндери. Така. Тази свещ не ми трябва. Все тия работи. Значи целостта на играта е да намираме тиндери. Оу. Аз мислех, че играта е хорор. Аз само се върти тук като някакъв гламчо. Наистина си изглежда доста старичко. Така. Маче трябва да светнем всички свещи. Познах ли? О, тук има още един гардероб. То не го бях отварял. Още на тиндерче, батка. Ева. Ти какво си бе? О, тебе какво? Ти си закачалка. Окей. Тук има врата. Да, тук влязах. Бе, вече... О, това било. Тук вече не помня какво съм правил в тази игра. Пък съм я пушна преди малко. Това врата ли си? Или перде? Майке перде. Така. Продължаваме си. Сега, къде да светнем? Ето тук. Например. Ето. Светнахме. Ще преджубей. Така. Трябва да търсим места, в които може да намерим Тиндер. Или как... Тиндербокс, или как там се казва. Да, Тиндербокс. Добре, сега. То обаче по едно време ти се завъртя, че май се беше надръцал. Така. Окей. Ти можеш ли да бегаш? Можеш ли да бегаш? Може да клекнеш. Супер. Това е супер. Пак ще претърсим всички стаи, защото допреди като влязох в тия стаи, не знаеш, че трябва да... О! Столче. Имам стол. Припрък стол. Така. Какво се прави с това? You need to find a enter before one can be turned on. Просто четеш, да четеш, да течеш вода. Окей. Оле! И ти какво правим? Ще думкаме ли? Какво ще правим? Аре да думкаме. Отвори ми! Опа! Не бе, какво правим? Ти може ли да започнем да влезем вътре? Скок? Какво да правя тази глава, бе? Ще го свържа на другия, ще им разменим главите. Може ли да му взема главата на то? Хоп! Опа! Така, ух. Така, свържи му я, така. Стрес. Добре, как да я отворя тази врата, бе? Отговори ми. Това какво е? Защо е? Тук трябва да изкачера понята мъжмор. Лъшмор ли? Как се казваш? Ръшмор. Ръшмор. Така. Минимум да изкачим планината Ръшмор. Опа! Чай, че се убихме. В тях да няма миндери. Да няма тиндери. Има ли тиндери? Моля му махнем да включим. Защо има някакви червени
родовите личности тук. По килима. Трябва да си перфектни лимити. Но просто сега не му е времето, защото е развалено времето. О! Добре, за какво е тази тъпа закачалка? За какво ми е това нещо? Някой да ми отговори на тъпите въпроси, моля. Че да почистим. Не, ще го... Опа! Това си играта, човек. Като графика изглежда страшно, обаче като такова. Аре! Отвори ми, ма. Така. Мам ли да видим към чехужи да се разпаднат? Не, сериозно, какво трябва? Опа! Че си спуснахме. Си спуснахме с метлата, бе. Метлата ми! Окей, това беше от клипа. Ще разберем по-късно какво да стане. До скоро.